Здравейте и добре дошли в нашия сайт за ремонт на покриви. Търсите някой, който да ви ремонтира покрива? Вие сте на правилното място. Ние сме екип от специалисти, които можем да ви предложим най-доброто решение за ремонта на вашия покрив. За да ви гарантираме най-добър резултат, работим само с висококачествени материали, които лично ги доставяме. Това ни дава допълнително увереност в нашата работа и спазване на сроковете, договорени с нашите клиенти. Предлагаме много услуги, свързани с ремонта на покриви. Като цел номер едно в нашата организация е всеки ден да оправдаваме доверието на нашите клиенти. Това е основата, върху която градим най-добрите практики в нашия бизнес. Бригадата ни се е специализирала в хидроизолацията на плоски покриви, сутерени, фундаментни, основи на жилищни и административни гади. По обектите, които обслужваме, работи само високо специализиран екип. Бригадата ни има богат опит в цялостните ремонти на покриви. Защо сме по-добри? Ние винаги гарантираме абсолютна коректност, предлагаме цени, които са конкурентни и съобразени с финансовите възможности на нашите клиенти. Вие получавате 100% качествен ремонт за вашия покрив. Изберете ли нас, ние ще спазим уговорените срокове за осъществяване на ремонта, предаваме пълна гаранция при сключване на договор за всички свършени от нас услуги. Гаранция от 10 до 15 години. Изберете нас. Защо да изберете нас за вашия ремонт? Защото ние сме опитни, работим качествено, уважаваме клиентите си и се надяваме те да ни препоръчат на свои познати. Цените, на които работим, са добри и отговарят на вложения труд и материали. Отстраняваме течове, справяме се отлично с частични и основни ремонти на покриви от различен тип. Предлагаме гаранция от 7 до 10 години за качеството ни на работа. Къде и как? Бригадата ни има готовност да поемем обекти и работи в територията на цялата страна. През годините работа сме създали широка мрежа от партньори, доказали високата си компетентност в сферата на строителството. Познаваме отлично строителния пазар и ползваме най-новите технологии и достижения. Цените на нашите услуги са балансирани с индивидуален подход. Всички ремонтни се извършват с професионална техника и машини, осигуряващи възможност за пълно съобразяване с специфичните нужди на нашите клиенти. Покриват основната